Айде, кристали! Ударете по кожите, нека Семчиново се тресе! Тук е Виктор Барона! Живи и здрави, уважаеми хора! Днес е ден за радост! Ден за фамилията! Кларинетът влиза остро и мазно върху бързия ритъм. Специален баро поздрав за моята диамантена жена Саша. Саша, ти си моята кралица, моят живот. За теб и сърцето си давам, мринай шукаро ми. Кристали по-бързо за Саша, по-мазно за бароницата. Барабаните се засилват! Туп, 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 туп! Поздравявам моите златни дъщури, Христина и Дима. Татко, много ви обичам, момичета. Вие сте моята гордост, моето име, Бутманга автоме. Музиката спира за секунда, акцент чичинели. И влиза най-бързото темпо! И най-специалният, най-сладкият поздрав за моята малка кукла, моята гордост, внучката на барона Елизабет. Лизи, ти си слънцето на дядо, да си ни жива и здрава, принцесо на Христина и на целия ни род. Бог да те пази и само по злато да стъпваш. Музикален взрив! Сола на Зурни! И здрави тапани! Нека в нашия дом, ама рече хересте, винаги има берекет, любов и музика. Дел бахта с типе за цялото ми семейство. От Семчиново до края на света, за фамилията на барона само най-доброто. Айде всички на Гюбека! На здраве и бахтало си